Честит празник от Рим! Вечният град е свързан по особен начин с празника 24 май. Именно тук през 867 година папа Адриан II освещава светите книги, донесени и преведени тук от свети Кирил и Методий. По този начин се отваря и пътя към църковнославянският език, разрушавайки се тази триезична догма, която до този момент е съществувала. А година по-късно, когато свети Кирил умира, той е погребан отново тук в Рим, в църквата Сан Клементе. Именно по стъпките на тези свети места тръгна и българската делегация, водена от премиера Бойко Борисов, която е на двудневно посещение тук в Рим по случай 24 май. А тази година празникът е още по-тържествен и исторически, тъй като за първи път България и Македония празнуват заедно 24 май. Тук е и македонският премиер Зоран Заев и водена от него делегация. Да празнуваме заедно, а да няма спорове помежду си, за това призоваха двамата премиери. Вижте повече. Министър-председателят Бойко Борисов и водената от него официална делегация участваха в поклонението пред мощите на свети Константин Кирил Философ в базиликата Сан Клементе в Рим. За първи път на гроба на свети Кирил се поклониха заедно българската и македонската делегация, водена от премиера Зоран Заев. Съвместното честване на празника 24 май е следствие от подписаният между двете страни договор за приятелство и добросъседство, където е предвидено общо отбелязване на значими исторически събития. На гроба на свети Кирил молебен беше отслужен от западно и средно Европейския митрополит на Българската православна църква Антоний. Чествуването на гробот на свети Кирил, каде што почиваат неговите свети мощи, и чествуването пред спомен плочите од папата Адриан II во чест на светите браќа Кирил и Методи, кои го направивме заеднички со владената делегација на Република Бугарија, предводена од премиерот Борисов, не упати уште еднаш да се подсетиме на нивната духовна и просветителска улога на сите словенски народ. С колегата Заев, с нашите владици, с техните владици, с нашите министри, а ако щете и общо медиите на двете страни, показахме, че вместо да се караме, вместо тези празници да се раздор, да правим изявление след всяко изказване на един или друг, дали в Скопие, дали в София, дали на друго място. Колко по-добре е заедно да си честваме, заедно да си ги славиме, защото те са велики, те са свети братия. Сан Клементе е християнска базилика в Рим, където на 14 февруари 869 година е погребан свети Кирил Философ. От базиликата е останала крипта, в която се намира гробът на свети Константин Кирил Философ. Той е обкръжен от мемориални украшения, подарени от различни славянски народи. През 1929 година е поставена мозайка с портрета на свети Кирил и с надписи на български и италиански език, подарък от Българската православна църква. Много българи също дойдоха да отбележат празника. Живее както тук в Рим, така и в София. Важен ли е този ден да бъдете тук, на това място? Абсолютно. Този ден е важен въобще за мен. Ден на културата, на просветата, светъл празник, който го чувствам с цялото си сърце и душа и предполагам почти всички наши българи. А какво е да празнуваш 24 май тук, на това място, в храма на Словото, както е известна тази църква? Емоцията е още по-силна. Прекрасно е. Българската и македонската делегация посетиха и базиликата Санта Мария Маджоре, където папа Адриан II е благословил славянската азбука и книги. Днешният ден е много щастлив, тъй като министър-председателят е с нас тук, заедно с министър-председателя на Република Македония, и всички братя ни обединяват, защото именно тяхното дело засяга всички българи, независимо от физическите ни граници. Религията тя обединява. Тя няма граници, защото тя е безгранична, защото нейният източник е безграничен, който е Христос. Паметникът на Иван Вазов в Рим беше следващата стъпка на официалната делегация, водена от премиера Бойко Борисов, тук във вечния град на връх 24 май, където бяха поднесени венци и цветя. По-късно Борисов и Заев поднесоха венци и пред паметника на светите братя Кирил и Методий в двора на българското посолство в Рим. В петък премиерът Бойко Борисов ще бъде на аудиенция при главата на Римокатолическата църква папа Франциск по случай 24 май. В състава на официалната българска делегация са включени представители на вероисповеданията у нас, на академичната общност и дейци на културата.
Тържествата по случай 24 май тук в Рим не приключват с това, което видяхте. Това, което предстои, е тържествен молебен за здраве и благоденствие на българския народ. Той ще бъде отслужен в църквата Свети Павел в Рим, където се черкуват православните живеещи в Вечния град. А по-късно ще бъде даден и официален коктейл в българското посолство по случай празника. На този коктейл ще присъства и македонската делегация с премиера Зоран Назаев. Така че очаквайте новини от всичко това, а утре е също много важен ден, тъй като е аудиенцията на премиера Бойко Борисов при папа Франциск. Мога да ви разкрия в аванс, че подаръците, които България ще даде на Светия Отец, са картина на Свети Иван Рилски, ще има копия от 4 Евангелието на цар Иван Александър и нещо изключително интересно, расът от 33 казанлъшки маслодайни рози ще ухаят в Ватиканските градини. Очаквайте новини за всичко това от нас.